Разбирането на Словото и молитвата са свързани помежду си. Те са като близнаци, които не могат да бъдат разделени. За да разберем Словото и за да не бъдем разочаровани в молитвите си. Защото през тези 22 години в моята практика срещнах много хора, които бяха разочаровани от Бог, защото Той не чул техните молитви. Това беше случая на едно малко момиче, което се молило Бог да пощади майка й, за да не умре. Но после майка й умряла. Тогава момичето си казало: не искам да имам нищо общо с този Бог, защото Бог не послушал молитвата й. После, друг случай на мъж, който се молил за жена си, никога да не се разболява от рак и никога да не получи инсулт. А тя претърпяла и двете. Когато посетих него и съпругата му като пациенти и исках да го насоча към Бог, да се доверява на Бог, той каза: как мога да направя това, след като той ме разочарова? Молих се за нещо и то не се случи. И така, цяла наука е четенето на Словото и молитвата.